Демонстрации на самоходен гроздокомбайн Грегоар G8 се проведоха в землищата на селата Венец и Найден-Герово, където се намират лозовите масиви на винпромите Карнобат и Пещера. Същевременно беше представена и ефективна схема на БАЕСЕФ за опазване на лозята от болести и неприятели. Какво е уникалното в демонстрирания от Римекс 1 холдинг гроздокомбайн? Той прибира гроздето по начин, който води до ниски експлоатационни разходи, придружени с отлично качество на реколтата. Новият самоходен гроздокомбайн G8 не само прибира продукцията почти на 100%, но и технологията за очистване на зърната от чепката, както и на попадналите листа и растителни остатъци, осигуряват чист добив на цели и здрави зърна. За нас най-важно беше да намерим машина, която ще се доближи максимално до прибирането на ръка, а именно Грегоар с технологията, която предлагат, е точно такава машина и тя се отличава от всички останали марки, които се предлагат на пазара. Една такава машина, един такъв самоходен гроздокомбайн прибира около между 60 и 80 декара на ден. Тя определено е машина, която е привлекателна за клиенти, които имат над 1000-1500 декара. Но освен тази машина, Грегоар предлагат и прикачни машини, които са изключително подходящи за по-малките винопроизводители. Тези прикачни машини прибират някъде около между 30-40 декара на ден, което и като инвестиция в машината, и като икономически разходи е абсолютно допустимо и нормално за по-малките клиенти. С този комбайн в рамките на месец и половина-два аз мога да обира тези 5000 декара. Така че всеки, който иска да прави съвременно лозарство, би трябвало да има и такава техника. G8 не повече от 4 години, при нормален добив от 800 кг на декар ще се изплати. По думите на Егор Боев, комбайнът е многофункционален и може да се използва целогодишно. С него може да се пръскат 4 реда едновременно. Растителната защита се извежда с него. Може да се прави резидбата, основата с него. Може да се прави контурна резидба. Освен това може да се почиства междуредието с този комбайн. Така че той е многофункционален, не само е беритбата на гроздото. Високото качество на прибраното грозде се дължи и на навреме приложените растително-защитни продукти. Това са на първо място основно акробатенце, акробатер, кабриотоп, изключително сериозно застъпено в растително-защитната технология на Винпром Пещера, и не на последно място колис. Тази година, за първа година, включиха в растителнозащитната технология и новия фунгицид срещу сиво гниене на БАЕСЕФ, Кантус. Отзивите са изключително добри за качествата на продукта, респективно за качеството на прибираното грозде. Работим с фирма БАЕСЕФ от самото създаване на лозовите масиви. Доволни сме от препаратите и от ефекта после действието на препаратите. Ефектът е видим и зад мен. Запазили сме успешно гроздата продукция, запазили сме и лозята от болести и от неприятели. И за напред ще продължаваме да работим с препаратите на БАЕСЕФ.